аплодисменти за Влада, който лека полека да се пъхне към сцената. И преди да му дам думата, само ще вметна още едно бързо нещо. Може да задавате въпроси, които са следствие от лекцията или може би общи въпроси, които имате за динозаври или сходни тематики. Може да задавате на slide.do с код DINO. Точно така. Идеята е през телефоните си, влизате си на slide.do и там може да задавате въпроси. След като той мине неговата презентация, ние ще седнем и ще ги обсъдим повечето от тези въпроси. Игор, да мисля, че това е всичко от мен. Владо, топката е при тебе. Добър вечер. Радвам се да видя толкова много хора и да имам възможност най-накрая да представя лекция за динозаври пред публика от родния ми град. До този момент обикновено говоря пред моите родители и приятели, които със сигурност на момент се оттекчават. Може би и вие ще се оттекчите, но сте дошли доброволно, така че няма къде да бягате, никой не ви е карал. Любо ме представи, но да се представя и аз в началото. Казвам се Владимир Николов. В момента съм докторант в Националния природно-научен музей към Българската академия на науките и се занимавам с палеонтология. Аз съм палеонтолог, изследвам костните тъкани на фосилни животни, които са открити в България и участвам активно в изследването на българските динозаври, които открихме в Трън и за които малко по-късно също ще ви спомена. Освен това съм и палеоилюстратор, което означава, че съм художник, който изготвя научно основание реконструкции на динозаври, на други изчезнали животни и въобще изчезнали форми на живот, както и на средата, в която те са живели. Рисунките, които виждате на този слайд и които ще видите в презентацията като цяло, с едно-две изключения, са все моя работа. Така че спирам до тук с саморекламата, започваме да си говорим за динозаври. И понеже ще си говорим за динозаври, е въпроса още от началото да знаем какво са динозаврите. Ако те знаеха, че какво ние мислим за тях, най-вероятно щяха да изпаднат в тежка екзистенциална криза, понеже често ми се налага да говоря с деца за динозаври, с техните родители, оказва се, че почти никой не знае какво представлява динозаврът. Сега се надявам, след няколко минути вече всички да знаем какво представляват динозаврите. Само че в началото трябва да си поговорим за семейни истории. Понеже учените разпознават и класифицират животните въз основа на техните анатомични белези и сходство. Тук съм дал един пример с едно типично родословно дърво. Едно дърво, което всеки един от нас може да начертае. В случая съм избрал, написал съм ти, това може да бъде всеки един от вас. Много от вас имат брат или сестра. Вие сте своите най-близки роднини. Вашият общ предшественик е вашият родител, в случаят майка. Също така много от нас имат и първи братовчеди, които са една идея по-отдалечени. С първите си братовчеди ние също имаме общ прародител и този общ прародител е бабата. С вторите братовчеди общият прародител е прабабата и така нататък, и така нататък. Разбирате, нали, все по-далечно и по-далечно родство. Защо ви го обяснявам това? Ето родословното дърво на четирикраките гръбначни животни. Те се наричат тетраподи, много сложно име, но на практика превод от гръцки означава четирикраки животни. И виждате как започват различните разклонения. Първото разклонение е това, което води към земноводните, второто води към бозайниците, към нас включително, понеже ние сме бозайници. Следващото разклонение е това на гущерите и на змиите. После има още едно на костенурките и накрая на върха на дървото виждаме една група животни, които се наричат архозаври. Това име означава господстващи влечуги. И защо са били господстващи? Ами защото по времето на мезозойската ера, която е известна като времето на влечугите, те са били доминиращата група животни на сушата. И архозаврите много рано след като са се появили, са се разделили на две големи групи. Едната се нарича крокодилски клон и води към съвременните
крокодили. Само че в миналото, по времето на динозаврите, крокодилите са били много по-разнообразна група животни, отколкото виждаме днес. Сигурно много от вас ще се шокират, но преди 220 милиона години е имало крокодили, които са ходили изправени на сушата. Някои от тях са ходили на два крака, трети са се хранили с растения, а четвърти са имали беззъб клюн вместо забата уста. Другият клон на архозаврите се нарича птичи. И след малко ще разберем защо се нарича така. В него има една голяма група животни, която се поделя на две по-малки. Едната от тези по-малки групи са птерозаврите, така наречените летящи влючуги, които ние грешно наричаме летящи динозаври. Те не са динозаври, те са братовчеди, да ги наречем първи братовчеди на динозаврите. И последната група са същинските динозаври. И ето това е родословното дърво на динозаврите. Динозаврите са една конкретна група влечуги, която се разделя на две големи части. Няма да ви занимавам с подробности. Едната група се наричат само птицетазови, името да не ви подлъгва, те нямат нищо общо с птиците. Може би после, когато с Любо седнем да си говорим, ще мога да обясня защо се наричат така. При птицетазовите попадат всички, почти всички растителноядни динозаври. Стегозаврите, които са имали плочи и шипове по опашката, бронираните анкилозаври, динозаврите с патишки човки и рогатите динозаври. А другата група се нарича група на гущеротазовите динозаври и обхваща дългошиестите завроподи, които са най-гигантските животни, които са ходили на сушата. Малко по-късно ще ви обясня как са станали толкова големи. И разбира се, тероподите, или по-познати като хищни динозаври, тук попадат тиранозаврите, попадат и така популярните от поредицата Jurassic Park и Jurassic свят раптори. И виждате ли още кое е това животно горе в дясно? Птиците. Точно така, чайка, някой каза чайка. Избрал съм чайка просто защото само чайка имах нарисувана, а пък иначе трябва да се оправям с авторски права и ми е по-лесно да използвам чайката. Но идеята е, че птиците са динозаври и както може да видите, те се разполагат дълбоко в родословното дърво на хищните динозаври. Така че ние трябва да запомним, че дори днес покрай нас има динозаври. Обаче да видим откъде са дошли динозаврите. Това, което виждате, е художествена реконструкция на палеогеографията на нашата планета. Тя е изглеждала по този начин преди 252 милиона години в края на палеозойската ера. Всички съвременни континенти по това време са били събрани в един огромен, масивен суперконтинент, който геолозите наричат Пангея. Той е достигал от северния до южния полюс и буквално, ако някой може да пътува назад във времето и е достатъчно голям ентусиаст, може да си направи едно пътешествие от северния до южния полюс без абсолютно никакъв проблем. Само че Пангея преди 252 милиона години не е била от най-благоприятните места за съществуване. Така са изглеждали животните, които са доминирали нашия свят преди да се появат динозаврите в края на палеозойската ера. Конкретно тези се наричат горгонопсии и въпреки, че приличат на динозаври, всъщност са по-близки роднини на нас, бозайниците. Помните родословното дърво на четирикраките гръбначни от преди няколко слайда? Може да си представите къде попадат те. Тук трябваше да се появи картинка с животните, които са ловували горгонопсиите. И ето ги и тях. Те се наричат скотозаври. Конкретно тези мисля, че бяха париазаври. Те също не са динозаври. Те са по-примитивни влечуги. И общо взето планетата по това време е била дом на сушата поне на такива същества. Само че техният свят е бил обречен. Защото преди 252 милиона години на територията на днешен Сибир започват масивни вулкански изригвания. И тези изригвания са били толкова огромни и са продължили толкова дълго време, няколко стотин хиляди години, че излявата се от тях лава може да покрие територия голяма колкото горе-долу съвременна Европа с 2 км разтопена скала, дебелина.
Представете си какво огромно количество лава е това. И тук на тази карта виждате общо взето разпространението на тези лавови потоци в Сибир. Но проблема не е в самото изригване. Проблема е, че изригването е съпроводено с отделяне на много големи количества парникови газове в атмосферата. И на всичкото отгоре, там в Сибир е имало много натрупвания на въглища. И когато лавата е минала покрай тези въглища, тя ги е изпекла и е отделила от тях, освен парникови газове, също така и много токсични други газове. И всичко това е отишло в атмосферата, предизвикало едно глобално затопляне, което е спряло океанската циркулация. Океаните са се затоплили, което е нещо много лошо, понеже на дъното на океаните има натрупвания на парников газ под формата на газ хидрат, който е стабилен само при ниски температури. Когато океанът и неговите дънни части се затоплят, този метан се освобождава в атмосферата и предизвиква неконтролируем парников ефект. Нещо подобно наблюдаваме и в наши дни в резултат на затоплянето, което е причинено от нашата собствена дейност. Само че преди 252 милиона години това е довело до катастрофа. Планетата буквално се е сварила. И тогава се е случило най-голямото масово измиране на организми в така наречения фанерозойски еон, който е отрязъка от време от 542 милиона години до съвременето. Измрели са 95% от всички живи организми на планетата. Представяте си, веднага след това събитие планетата ни е била почти мъртва. Но от тази катастрофа са се възползвали оцелелите и едни от тези оцелели са били предшествениците на динозаврите. Как обаче тези предшественици на динозаврите са успели да се превърнат в тези животни, които днес са някаква икона на праисторията? В следващите няколко слайда ще разгледаме какви точно анатомични белези отличават динозаврите от другите вличуги и най-вероятно са им дали някакво предимство в еволюционната борба, за да станат господари на нашата планета. Няма да ви оттекчавам с анатомични детайли, просто ще кажа, че динозаврите се отличават от повечето вличуги по белези, които се откриват в черепа, в шията, в устройството на предния крайник, в устройството на таза и на задния крайник. И тук обръщаме внимание точно на това. Да. Костта, която виждате, представлява бедрото на един динозавър, а тази част отгоре, която е леко изместена в страни, е ставната повърхност на бедрото. И тя влиза в един отвор на таза и по този начин позволява на задните крайници на животното да бъдат ориентирани под тялото му. И по този начин тези вличуги могат да ходят изправени. Всички знаем как се придвижват съвременните вличуги. Виждали сме гущери, виждали сме и крокодили с крайници, които са изнесени в страни от тялото. При динозаврите обаче, благодарение също така и на устройството на техните глезени, краката са ориентирани под тялото, както е при бозайниците, както е и при нас, което им позволява да бъдат изключително пъргави. А ако вие сте пъргави, това означава, че от една страна може да преследвате плячката и да се нахраните, а от друга страна може да бягате бързо, за да не станете нечия плячка. Обаче, ако ще бягате бързо, на вас ви трябва кислород за тази работа. На всички ни се е налагало да тичаме след някой автобус и знаем колко е неприятно, нали, в един момент като се задъхаме и се окаже, че не можем да хванем автобуса, защото не бягаме достатъчно бързо. Динозаврите обаче са имали решение, понеже те имат дихателна система от така наречения птичи тип. Въпреки че, както стана ясно, птиците са динозаври, може би трябва да кажем, че птиците имат дихателна система от динозавров тип. Каква обаче е тази дихателна система? Ние като бозайници имаме само два бели дроба, нали, които са доста големи като размери. При вдишване се раздуват, извлича се кислорода от поетия въздух, след което дробовете се свиват и ние издишваме въглероден диоксид. При птиците обаче белите дробове са с по-малки размери, не се разширяват много и са им прикачени към
гърба, задната част на торса. Въпреки че с малък размер обаче, от тях тръгва една много сложна система от въздушни мехури. И тази система от въздушни мехури навлиза и в костите от скелета на животното. И тя прави костите кухи. Птиците затова имат кухи кости, не само за да летят, а просто защото имат дихателна система, която се разпространява вътре и в скелета. Какво обаче прави тази дихателна система? Когато птицата поеме въздух, или когато динозавърът в миналото е поемел въздух, той навлиза в белите дробове, където бива извлечена една порция кислород. След това този въздух продължава през останалата част от системата към въздушните мехури. И когато мускулите на тялото стегнат тези мехури, те изтласкват въздуха повторно през белите дробове. И така отново се извлича кислород, след което птицата издиша въглеродния диоксид. И докато бозайниците като нас с едно вдишване извличат една доза кислород, птиците с едно вдишване извличат две дози кислород. А кислорода е необходим, за да поддържаме висока физическа активност. И най-добрият пример е с алпинистите. Когато алпинистите опитват да покоряват 8000-ници, много от тях използват кислородни бутилки. Защото на тази височина кислородът е толкова малко, че повечето хора, особено тези от нас, които не сме тренирани, не могат да оцелеят дълго време. Но има птици, които мигрират на височина 8 км. А летенето е една от най-енергоемките физически дейности. Представете си се едно от вас да ви качат на 8000 метра и да ви накарат да тичате в продължение на десетки минути или часове. Вие няма как да го направите, но за една птица, благодарение на дихателната й система, това не е никакъв проблем. И сега вече може би някои от вас почват да се чудят. Добре, да е то дихателната система, това са меки тъкани, те най-вероятно не се запазват като вкаменелости в скалите. Откъде палеонтолозите въобще могат да знаят, че динозаврите са имали такава дихателна система и са дишали по този начин? Ами както ви споменах, разклоненията на дихателната система навлизат в скелета и правят костите кухи. При навлизането си в скелета, те остават едни малки дупчици по съответните кости. И палеонтолозите, когато започват да изследват в детайли анатомията на динозаврите и най-вече на хищните динозаври, започват да откриват същите тези дупчици на същите места, които са при птиците и при динозаврите. И нещо повече. С всяко следващо еволюционно стъпало в развитието на хищните динозаври, те виждат как тези дупчици стават все повече и повече и накрая достигат състоянието, което откриваме при птиците. И по този начин ние знаем, че птиците са наследили ефективното си дишане от своите нептичи предшественици. И когато можеш да поддържаш висока физическа активност, да си бърз и така нататък, може да си позволиш и да растеш бързо. Обаче това да растеш бързо обикновено е свързано с факта дали си топлокръвен или студенокръвен. Това, което виждате на картинката, е костен пререз от кост на вероятно най-стария динозавър. На вас може би нищо не ви говори, не може би, почти сигурно е, което е окей. Обаче някой като мен, който се занимава с изучаване на костните тъкани на динозаврите и на други животни, един поглед върху тази костна тъкан му показва, че става въпрос за животно, което е растяло много бързо, по-скоро като бозайник или птица, а не като влечуго. Това е кост на топлокръвно животно. Това тук пък са снимки на костните тъкани на български динозаври. Горната снимка е на динозавър, който е открит до Червен бряг, преди може би около вече 35 години, а втората снимка е от динозавър, който е открит край град Трън, където аз участвам в проучването на находището. И тези костни тъкани също показват, че най-вероятно принадлежат на топокръвни животни. И това не трябва да ви учудва. Не всички влечуги са били студенокръвни, каквито са влечугите, които виждаме днес. И именно това е едно от нещата, които отличава динозаврите от останалите влечуги.
Предвид нещата, които ви изговорих, колко така анатомично развити са динозаврите, как са бързи, как дишат ефективно, как са топокръвни, може би си мислите, че от момента на тяхната поява те са станали господари на планетата. Историята обаче е малко по-сложна. Динозаврите се появяват за първи път, поне мислим, че са се появили тогава, защото от това време и от тази географска локация са най-старите находки. Те са се появили в югозападните части на този суперконтинент Пангея, където днес се разполагат териториите на Аржентина и на Бразилия. Странното обаче е, че тези първи динозаври не са успели да се разселят по цялата планета още с появата си. Палеонтолозите допускат, че причината е изключително тежкия климат, който е бил по екваториалните части на суперконтинента Пангея, когато се смята, че е съществувала огромна пустиня, която е била много трудна за преминаване, конкретно от динозаврите, които като активни животни, които растат бързо, имат нужда от съответните ресурси, за да оцеляват. На местата, където са съществували динозаврите, нещата не са изглеждали много розови, понеже първоначално динозаврите са били второстепенен компонент на екосистемите. Те не са били господарите на районите, в които са живели. Въпросните господари са били архозаврите от така наречения крокодилски клон, за който ви споменах, предшествениците на съвременните крокодили. И тук на рисунките може да видите някои от тези животни, които днес вече са изчезнали, но преди 220-230 милиона години са били доминиращи. Динозаврите обаче са седяли и са изчаквали. Изчаквали са да дойде моментът, в който ще нанесат своя ответен удар и ще се възкачат на трона. И този момент е дошъл, когато суперконтинентът Пангея е започнал да се разпада. А когато започне да се разпада един суперконтинент, това не е добре, защото разпадането на суперконтинента е съпроводено отново с масивна вулканска активност. И на анимацията виждате как са се разделили плочите. При разделянето на тези плочи, което е било свързано с отварянето на Северния Атлантически океан преди 200 милиона години, започват масивни вулкански изливи, които отново отделят огромно количество парникови газове и за пореден път в историята на планетата причиняват неконтролируемо глобално затопляне. Това глобално затопляне води до ново масово измиране, при което обаче този път измират по-малко животни. Все пак процентът на жертвите е 35% от живота измира и сред тези 35% попадат по-голямата част от крокодилородствените архозаври, които доминират планетата по това време. И веднъж освободени от присъствието на своите братовчеди, динозаврите се разпростират по цялата планета и стават нейни пълновластни господари, поне на сушата. Те обитават както пустини, така и полярните области. Рисунката, която виждате в ляво, представят динозаври, наречени крилофозаври, които са живели на Антарктида преди около 190 милиона години. По това време Антарктида е била доста по-близко до екватора, все пак в рамките на полярния кръг, но е била покрита от субтропични джунгли. И щом веднъж динозаврите са станали господари, някои от тях са придобили наистина гигантски размери. Как е станало това? Никое друго животно, освен динозаврите, не е достигнало техните размери на сушата. Оказва се, че палеонтолозите имат някаква идея от рецептата, която ви е необходима, за да направите от един динозавър домашен любимец, естествено ако разполагате с едни 30, 40, 50 милиона години, за да еволюира, да го направите такъв гигант. На първо място от значение е факта, че динозаврите са животни, които като цяло не дъвчат много храната си. Те не са като нас, бозайниците, да имат свръхсложни зъби. Някои от тях имат сложни зъби, но не толкова колкото бозайниците. И следователно не са обработвали храната си. Когато не ти се налага да дъвчеш храна,
и имаш прости зъби, това ти позволява да имаш относително малка и лека глава. Ние бозайниците като цяло имаме пропорционално доста големи глави и тежки, поради факта, че челюстите ни трябва да носят всички необходими сложни зъби, за да дъвчем. Когато имаш малка глава, не е никакъв проблем да еволюираш дълъг врат, понеже няма да тежи особено. Каква е ползата от дългия врат? В последните месеци ми се налага да изнасям версия на тази презентация пред ученици от 1 до 4 клас и на тях им давам следния пример. Представете си, че седите вкъщи на креслото, гледате филм по Netflix или играете на PlayStation или въобще занимавате се с нещо, обаче ви се яде, но същевременно с това не ви се става да отидете до кухнята, за да си вземете храна. Ако ръцете ви се разтягаха, докато седите на креслото, можеше просто да се протегнете, да си вземете храната и да се я довлечете до вас. Е, вратът на тези динозаври е вършил същата работа. Те са седели на едно място и само местейки си врата са успявали да достигат цялата растителна храна около тях. И за съжаление, както много от нас разбраха по време на локдауните миналата година, когато седиш на едно място и тъпчеш храна постоянно, почваш да качваш килограми. И динозаврите естествено развиват големи тела, когато могат да поемат достатъчно храна. На всичкото отгоре, тези животни най-вероятно не са смилали храната по начина, по който е смилат съвременните птици, което е налагало да имат доста дълъг храносмилателен тракт. И това води до голямо тяло. И тук идва другия проблем. Ако имаме голямо тяло, чисто поради физичните закони, като гравитацията, например, в един момент краката не могат да издържат тялото и ще се счупат. А животно с счупени крака няма как да оцелее да си набави храна. Как динозаврите са станали толкова големи? Ами ако си спомните, казах ви, че те имат дихателна система от птичи тип, която навлиза в костите, поне в част от скелета, и прави костите кухи. А кухите кости са леки. И тези животни с гигантски размери, които достигат дори до 30-35 метра, тежат много по-малко, отколкото би тежал един бозайник, като слона, например, ако бъде увеличен до техните размери. И като цяло, това е рецептата. Не трябва да дъвчите, трябва да имате малка глава, трябва да имате дълъг врат, да имате голямо тяло и дихателна система от птичи тип. И тогава може да станете ето такива гиганти. Обаче далеч не всички динозаври са били гиганти. Някои от тях са били малки. И когато си малко топокръвно животно, много лесно изтиваш, губиш телесна топлина. Поради тази причина някои от тези дребни животни, може би дори предшественика на всички динозаври, са еволюирали едни структури, които палеонтолозите наричат протопера. Това са предшествениците на перата, които виждаме при птиците. И първоначалната им поява е била свързана с това да пазят топлина на животното. Само че с течение на времето тези структури са започнали да се усложняват. И защо? Защото започнал да действа половият отбор. Перата са идеален начин да се перчиш и да се рекламираш. И именно за това са започнали да ги използват динозаврите. Само че те вършат и доста допълнителни функции, както ще видим. Защото след перченето обикновено идват малките динозаври. Това, което виждате, е скелет на майка динозавър, която е загинала върху гнездото си. И виждате в дясно как е ориентира нейният горен крайник над яйцата. Такава ориентация на крайника говори, че това животно е имало крило, като съвременните птици, и е пазило топлината на своите яйца. Тоест, този динозавър е загинал, докато е мътел своите яйца. И перата са изпълнявали именно такава функция, преди динозаврите да се научат да летят. И
Някои от тези животинки, по-дребните, те са имали структури на предните крайници, които са приличали на крила. На всичкото отгоре са се катерили по дърветата, защото по дърветата има храна. Живеят насекоми, малки гущерчета и така нататък. Обаче, когато се качиш на дърво, в един момент трябва да слезеш. И най-лесният начин да слезеш от дървото е да скочиш. Само че не е оферта да скочиш от дървото, ако ще се размажеш на земята. Тези животни при скоковете от дърветата просто са разпервали своите примитивни крила и по този начин са планирали. Или както някои палеонтолози се изразяват, падали са със стил. Буквално като парашутисти. Само че с течение на поколенията, някои от тези животни най-вероятно са опитвали да махат с крила. Някои от тях са били по-ефективни в приземяването. И бидейки по-ефективни в приземяването, най-вероятно са оцелявали по-дълго време, предавали са своите гени нататък. И така поколение след поколение, тези животни са ставали все по-добри в това да падат. И в един момент, освен да падат, са се научили и да летят. Така са се появили първите птици. И сега ще направя един малко рязък скок от първите птици към първите български динозаври. В продължение на десетилетия самата идея, че в България могат да бъдат намерени динозаври, просто предизвикваше смях, поради простия факт, че по времето на динозаврите по-голямата част от територията на нашата страна е била дъно на различни морски и океански басейни. Само че лека по лека едни щастливи находки, първоначално от района на Червен бряг, от една пещера наречена Лабиринта, промениха тези виждания. Оказа се, че има в България са открити не просто един, а два различни вида динозаври. Малко по-късно една кост, открита в Трън, беше донесена в Софийския университет, когато аз бях студент там. И с един от палеонтолозите започнахме да изследваме. Оказа се, че от динозавър, едва третият открит в България. И малко по-късно наша колега от Националния природонаучен музей в София, музей Камбан, Латинка Христова, успя да открие находището край Трън. И ние вече 4 години, всъщност точно преди един месец, започна нашата четвърта експедиция. Отиваме там за по една седмица, за да търсим българските динозаври. И така, съвсем случайно, без да се надяваме на много, ние успяхме да открием един буквално изгубен свят. И тук може да видите снимки от нашата работа. На една от тези снимки виса на въже. За съжаление, работата ми не винаги е толкова интересна и така приключенска. А тук в дясно може да видите как изглежда фосилът на първата костенурка от времето на динозаврите, която беше открита в България. Не е много впечатляващо, но за нас като учени това беше едно напълно неочаквано откритие. И защо неочаквано? Защото това находище се оказа буквално един креден парк. Ние отидохме да търсим кости от един конкретен динозавър, евентуално. Открихме останките на поне два различни вида динозаври, на птерозавър, т.е. на летящо влечуго, като това са първите останки от летящо влечуго, открити в България. Става въпрос за тази кост горе в дясно. И не стига, че е на летящо влечуго, ами изглежда е на гигантско летящо влечуго. Открихме също така въпросните костенурки. Открихме първите зъби от крокодилоподобни животни. Открихме и първата жаба от времето на динозаврите в България. Въобще една доста запазена екосистема. Освен това, намерихме и растителни останки. Това, което виждате на снимката, е кихлибар. Някои от нашите колеги изследват кихлибара, за да видят дали в него има останки от насекоми, ако можем да извлечем ДНК и да си направим собствен креден парк. Точно така. За мое огромно съжаление, на този етап няма насекоми вътре, няма ДНК, но ние продължаваме да търсим. И защо това е важно, което правим в Трън? Ами защото в Европа почти няма находища от онова време. Находището в Трън е датирано на 83-84 милиона години. Има само едно подобно находище, което се намира в Унгария и общо взето е това. А този интервал от време е изключително важен, за да разберем как са еволюирали динозаврите в последните етапи от
тяхното съществуване като господари на нашата планета. Само преди да продължа напред, ето на тази реконструкция в дясно, виждате как е изглеждала Европа по това време. Тя е представлявала един архипелаг от различни по големина острови и това жълто квадратче, общо взето, маркира територията на малкият Трънски остров, на който са живели нашите динозаври. И в края на своето съществуване изглежда, че динозаврите са били изключително разнообразни. Не са показвали признаци, че са в упадък. Това тук са велосираптори, които са подгонени от ядосан родител растителнояден динозавър. Това пък са дългошисти динозаври, които са живели в Аржентина, които снасят своите яйца. Това пък е един друг дългошист динозавър, който е живял в Франция. Това пък са животни, които са обитавали един остров на територията на съвременна Румъния, така наречения Хатекски остров. Тези животни в дясно са раптори, които ловуват, динозавър джудже. А най-странното за тези животни, които са обитавали Румъния, че сред тях няма големи хищни динозаври. Най-големите хищници са били гигантските птерозаври, чиято глава, тук може би не си личи много, но главата на тези животни е 2 метра и половина някъде, на височина са били горе-долу, колкото е сцената, може би около 5 метра. Те са били върховните хищници. В Северна Америка имаме рогати динозаври, имаме роднини на тиранозавъра, имаме и самия тиранозавър, тук на тази рисунка е тиранозавър тинейджър, който дебне брониран динозавър. Въобще, огромно разнообразие от форми, видове и така нататък. Но цялото това разнообразие е било обречено. Дълги години палеонтолозите не са знаели каква е причината динозаврите да изчезнат. И като цяло има изключително много изложени хипотези, някои от тях напълно нелепи, като например, че бозайниците са изяли яйцата на динозаврите, или че динозаврите не са искали повече да се размножават, или че въобще просто са достигнали някакъв такъв етап, където едва ли не е трябвало да паднат и да загинат. Никой не си е задавал въпроса защо освен динозаврите са загинали и толкова много други организми. И тогава на сцената в края на 70-те години се появяват баща и син Алварес. Бащата Луис Алварес е Нобелов лауреат по физика. Изобретил е нещо като примитивен детектор на елементарни частици, докато синът му, Уолтър Алварес, е геолог. И синът е искал да изследват едни скали в Италия, до едно градче наречено Губило, които са отложени точно по времето, когато изчезват динозаврите. И те са искали да изследват един конкретен пласт. Пласт глина. Това, което го е интересувало, е било колко време е отнело, за да се образува този пласт глина. Ако той се е образувал бързо, това означавало, че измирането е станало бързо. Ако се е образувал бавно, значи измирането е отнело от стотици, дори милиони години. И как са щели да установят дали е образувана скалата бързо или бавно, ми ще ли са да изследват нейния химичен състав. Бащата все пак е физик, разбира от такива работи, провеждат експериментите и в един момент установяват набогатяване на един химичен елемент иридий, което супер. Обаче иридият не се открива в такива количества на Земята. Набогатяването в скалите е било ненормално голямо. За да се образува такова количество иридии в скалата, означава тази скала да е била образувана в продължение на може би десетки милиони години, което от геоложка гледна точка няма абсолютно никакъв смисъл. Иридият е рядък на Земята, обаче го има в големи количества в космоса, в астероидите. И тогава баща и син излагат хипотезата, че причината за измирането на динозаврите и на другите животни в края на мезозойската ера се дължи на сблъсък на нашата планета с гигантски астероид. Естествено, палеонтолозите срещат тези твърдения с присмех. Откъде на къде някакъв физик и сина му идват да ни се месят в работата, да ни обясняват какво е довело до изчезването на животните. Животните са изчезнали, защото е имало климатична промяна. Обаче, бащата като един порядъчен физик тества своята хипотеза като физиците.
Той казва, нашата хипотеза прави следните предположения. Ако наистина астероид е причината за удара, ние ще намерим следи по цялата планета, както на сушата, така и във водата. С отдалечаване от предполагаемото място на удара ще виждаме намаляване на щитите, ще намерим кратери и всичко останало. И в следващите 15 години абсолютно всяко едно от предвижданията на хипотезата на баща и сина Алварес бива потвърдено. Следите се откриват по цял свят. Днес палеонтолозите са постигнали консенсус, че основната причина за масовото измиране в края на мезозойската ера се дължи на нещо подобно. Един къс скала с размери около 10 км, който се е носил през космическото пространство и в един нещастен ден за палеонтолозите, които се занимават с динозаври, това е може би най-лошия ден, който е запечатан в земната история, този къс скала се врязва в нашата планета. На територията на съвременния Мексикански залив и полуостров Юкатан, Мексико. Ударът е абсолютно невъобразим от гледна точка на това, което ние познаваме или сме се сблъсквали през съществуването на своя вид. Експлозията е била по-голяма, отколкото ако вземем целия ядрен арсенал, който съществува на планетата в момента и го взривим наведнъж. И то не е просто много по-голяма, в пъти по-голяма. На тази анимация виждате симулация на сблъсъка. Това, което виждате да се разкъсва, е земната кора. Ударът направо е пробил кората и е достигнал до земната мантия. Образувал се е кратер с ширина 160 до 180 км. Представете си, това е една дупка, която на дълбочина вероятно е стигала 30-40 км, която се простира от Пловдив до София. Такива са мащабите на кратерът, издълбан от астероидът. Съществуването на кратера е установено, докато геолозите са търсили нефт и газ в Мексиканския залив, като половината от структурата е на дъното на залива, другата половина е на сушата, погребана под няколко стотин метра седиментни скали. Сблъсъкът, освен това, че е бил невообразим, е причинил глобални катаклизми. Минути или по-скоро часове след удара в днешно Мексико, по-голямата част от планетата ни е била обхваната от пожари. Спомняте си, вероятно, преди 2 години пожарите в Австралия, малко преди да започне пандемията. Това, което се случи тогава, бледнее на фона на това, което се е случило преди 66 милиона години, когато е ударил астероидът. Има геоложки данни, които показват, че цяла Северна Америка е била обхваната от пламъци. И тя не е била единствена. На всичкото отгоре, астероидът е ударил във вода, което означава, че е вдигнал вълни цунами. Но тези вълни цунами не са като цунамито, което причини ядрената авария в Фукушима преди 10 години. Онова цунами беше с височина около 10 или 11 метра, мисля. Тези цунамита, които са били вдигнати от астероида, са били мега цунамита. Според повечето учени, височината им е достигала до 300-350 метра, а според някои са достигали 1 км височина. Тези вълни цунами са опустошили бреговете около младия все още Атлантически океан. Тоест Европа, Африка, Южна Америка, Северна Америка, големи части от тях са се оказали под водата. На всичкото отгоре астероидът е ударил на едно изключително неприятно място. На най-лошото място на цялата планета. Ако беше закъснял с малко, нашата планета щеше да се завърти около оста си една идея повече и може би щетите нямаше да са толкова големи. Само че не се е случило така. Астероидът е ударил Мексиканския залив, чиято подложка отдолу е съставена от варовици и от гипс. А когато варовикът и гипс имам предвид минералът гипс, не това, което сме свикнали да използваме при строежите, когато варовикът и гипсът бъдат изпарени
и пратени в атмосферата, те образуват киселинни аерозоли, които пораждат киселинни дъждове. И тези киселинни дъждове са валяли по цялата планета. В резултат на което на сушата са унищожили голяма част от растенията, а в океаните са превърнали повърхностния слой на водата в разредена киселина. И тази разредена киселина е разрушила черупките на планктонните организми. А планктонните организми седат в основата на всички хранителни вериги в океана. А на сушата в основата на тези хранителни вериги са растенията. И когато тази основа бъде унищожена, като кула от карти започват да се срутват всички екосистеми. Но както казваше Хорст Фукс от VS Teleshop, когато бях малък, това не е всичко. Астероидът, всички тези изпарени скали, които е хвърлял в въздуха, голяма част от тях остават около планетата ни под формата на фин прахоляк. И този прахоляк я обгръща като едно одеяло, блокирайки слънчевите лъчи. Настъпва зима, така наречената импактна зима. И тя е продължила с години, може би десетилетия. Температурите са паднали изключително много, може би до около температурата на замръзване, около 0 градуса. И това е било по цялата планета. И както казах, е продължило много дълго. И когато този период на замръзване е приключил, веднага след това е бил последван от глобално затопляне, защото всички тези парникови газове и аерозоли в атмосферата, веднъж когато прахолякът е слегнал, те са довели до обратния ефект. Затоплили са атмосферата изключително бързо. И цялото това колебание, студено, топло, както и всички тези други катаклизми, които са се случили в първите часове до дни след сблъсъка, са довели до едно от най-големите масови измирания в историята на нашата планета. Изчезват 75% от живите организми, в това число нептичите динозаври, морските влечуги, като плезиозаври, мозазаври и така нататък. Изчезват амонитите, които са едни безгръбначни животни, роднини на наутилусите и октоподите и много други. Светът, който виждаме около нас, всички форми на живот, са потомци на онези 25%, които са оцелели в онзи катаклизъм. И ето тук виждаме някои от тях. Виждаме костенурките, виждаме това животно, което прилича на гущер, но не е точно гущер, то е братовчет на гущерите, нарича се талтара или хатерия. За съжаление, той е единственият представител на своето семейство, оцелял до наши дни. Крокодилите, гущерите и змиите, бозайниците, тук е мишката, но можеше да сложи и снимка на човек, резултатът ще е същият, и още една група животни. Точно така, птичките. Птиците са единствените динозаври, които са преживели астероидният сблъсък. И това е една от големите загадки пред палеонтолозите. Защо птиците са оцелели, а всички останали динозаври са загинали? И то не просто птиците. По времето на динозаврите имало една друга група птици, която се наричала енантиорнити. И реално погледнато тези енантиорнити са били най-разнообразните и така най-разпространени птици по това време. Всички те изчезват. Остават единствено предшествениците на съвременните птици. И това, което палеонтолозите мислят, че обяснение на тази загадка е, че предшествениците на съвременните птици просто не са били претенциозни по отношение на храната си, можело да се хранят с много неща, били са така наречените генералисти и поради тази причина са оцелели. За да може днес птиците да са една от най-многобройните във видово отношение групи животни. Днес има 10 000 вида птици, което е почти два пъти повече, отколкото видове бозайници. Всеки един от нас, когато погледне през прозореца си и види някоя връбче или гълъб, реално погледнато вижда един жив, дишащ динозавър, потомък на онези, които са преживели една от най-страшните катастрофи, връхлетявали нашата планета. И с оглед на това, ние можем да кажем, че в определен смисъл все още живеем във времето на динозаврите или поне птиците са с нас, за да ни напомнят кога, за времето, когато динозаврите властваха на Земята. Благодаря ви за вниманието.
Владо, изключая, че за малко да разруша целият технически екип и съответно техниката заедно с него. Чудесна презентация. Благодаря. Между другото, само тук ще отбележа, че предишния път, когато е използван този таблет, е използван за съвсем други цели. Не знам какво значи това, но вие ще ми кажете. Аха, да. Това е разпределение на някакви... Гаусова крива. Данни, да. Сигурност, да. Добре, хора, нещо, което сега ще направим е, ще влезем в дискусионен панел. Като отново напомням ви, тези от вас, които все още не са имали възможност да зададат въпроси, може да го направите на сайта slide.do с код DINO. Т.е. може да отидете през телефоните си и да влезете в slide.do.dino. Владо, тъй като, докато се оправя с техниката, тъй като аз съм човек от миналия век... Не си само ти спокоен. Да. Интересно ми е, смисъл, видяхме, имаше една картинка, която беше на майка динозавър, която е там с бебето динозавър или яйца и така нататък. Всъщност, имаме ли някакъв дълъг рекорд за как са изглеждали бебета динозаври? Смисъл, тъй като винаги, когато виждаме някакви находища неща, поне аз на това, на което съм обръщал внимание, те са някакви животинки, които вече са съществени, нали? Не са... Не е някакво детенце динозавър. По принцип има такива находки, както още от ембрионалния стадий, докато са в самите яйца, така и новоизлюпени динозаври, също и подрастващи. Проблема е, че са доста по-редки, отколкото костите на малко по-възрастните динозаври, като причината от една страна е това, че скелетите на младите животни все още са доста крехки, което прави по-трудно тяхното запазване или просто се изискват специфични условия на средата. А от друга страна, сега това ще прозвучи сигурно неприятно за повечето хора, младите животни в природата обикновено служат за храна. Особено в екосистемите, които са били доминирани от динозаври. Ние си представяме, че динозаврите обикновено са възрастни, които се бият помежду си и така нататък. Истината е, че хищниците са се хранили с подрастващи и млади индивиди. Един палеонтолог казва, че по времето на динозаврите през мезозоя животът е бил евтин. И поради тази причина ние не намираме нито твърде малки животни, нито твърде възрастни, защото просто динозаврите не са достигали и кой знае колко голяма възраст. А то свързано ли също и с продължителността на живота все пак на динозаврите и съответно развитието на малките, че е било значително по-бързо, отколкото прямо при други видове? Ами, то интересното е, че при динозаврите като че ли развитието в началото не тръгва чак толкова бързо, в смисъл те са малко като, растат малко като нас, нали, и като бозайниците. В началото малко по-бавно и после в един момент удрят някаква точка, от която имат експоненциален растеж и после вече пак забавят. Но интересното е, че динозаврите не са имали като че ли твърде продължителен живот. В началото на 20 век някои палеонтолози са смятали, че тези дългошисти динозаври, най-големите, е трябвало да живеят по... Аз съм динозавър, между другото, само това ще кажа. Това е много симпатично, да. Пропуснах да кажа, да, че малките динозаври вероятно са имали пропорционално по-големи очи, нали, такива, което е типично за повечето гръбначни животни, младите да са с голяма глава и големи очи, аз да се преместя ли? Не, мисля така, окей. Просто аз да не съм буквално под бутуша на властващия динозавър. Да, те са имали такива симпатични физиономии, защото, нали, предизвикват родителски инстинкт. А иначе за тези големите ти разправях, че палеонтолозите са смятали, че е необходим 1 до 2 века, за да станат такива 30 метрови. И представяш ли си каква е изненадата, когато хистолозите, палеохистолозите, такива където аз се опитвам да съм като тях, са изследвали кости на такива гигантски динозаври са установили, че най-възрастните са на около 30 и няколко 40 години. Няма откривани по-стари. И нещо повече, те са достигали скелет на зрялост в рамките на около 20 години. А защо това? Защото растат бързо. Представяш си едно малко животно, което се излюпва от яйце с размера на футболна топка, в рамките на 20 години се превръща в 30 метров гигант, който тежи 20 или 30 тона.
А това значи ли, че диетата ми била доста по-плътна, по-калорийна и така нататък? Ми просто са успявали да се хранят достатъчно, да, с калорийни неща. И само едно топокръвно животно може да достигне такива размери за толкова кратко време. Това в най-активния си период на растеж тези животни буквално са качвали килограми дневно. Телесна маса, за да станат толкова големи. Един тиранозавър е достигал скелетна зрялост, нали, от излюпване до скелетна зрялост за 18 до 20 години. Това е времето, за което ние хората достигаме скелетна зрялост. Само че ние почваме, нали, от едно бебе, което е 50 см. Тиранозавъра почва от едно животинче, което е 30 см, но достига 12 метра чудовище за същото време. Яко. Това да качаш по килограм на ден гордо, само на мен ми се е случило по време на пандемията, не знам при тебе. Да, да, познато ми минимум. На мен така. Бре, вече е време за някои от въпросите от хората от публиката. Сега бих казал, че това е класически най-популярният въпрос, когато си говорим за динозаври завинаги. А то е, има ли как хората да живеем редом с динозаврите от това време? Ако не беше станал катаклизма. Ако не беше станало хипотетично... Да, просто представи си, че нещо така малко направи един бърз стрейф в планетата. Малко се е въртнала планетата, е такова, повече пропуснала. Казала не. Еми, не знам, това е много интересно упражнение по спекулативна еволюция и спекулативна биология. Според мен най-вероятно въобще ние нямаше да еволюираме и бозайниците като цяло нямаше да станат толкова разнообразни, понеже, както споменах, на базата на нови открития от нови географски райони, както е случая с нашето находище от Трън, показва, че динозаврите не са били в упадък преди катаклизма. Тоест, те са продължавали успешно да еволюират, да произвеждат нови видове, тези нови видове да се адаптират към различни среди на живот. И освен ако не се е случило някакво друго така неприятно природно бедствие, което да ги изложи на опасност, аз си мисля, че щяха да продължат да си доминират още дълго време, което щеше да измести еволюцията в друга посока и най-вероятно въобще нямаше да се стигне до нас хората. Тоест, те щяха да са този натиск, който нямаше да позволи на бозайниците изобщо да са нещо. Да. Вече сега някои палеонтолози спекулират доколко застудяването на климата след края на ерата на динозаврите, което е част от един естествен процес, нали, така по-дългосрочен, най-вече провокиран от тектонски фактори, изолацията на Антарктида, нейното заледяване и така нататък, както и отварянето на Атлантическия океан, което пренасочва разпределението на топлината. Та някои спекулират, че това застудяване в крайна сметка щяло да им окаже известни проблеми и оттам нататък не е ясно какво ще се случи. Но пък от друга страна, динозаврите в продължение на повече от 150 милиона години са оцелявали дори и в полярните райони. Тоест на места, където температурата е падала до около нулата и независимо, че е било по-топло тогава, те са се справили с 6 месеца полярна нощ. Има ли си малки динозавърски иглута? Ами възможно е, някои може и да са имали иглута. Някои със сигурност са имали хралупи. Това се установи преди няколко така години. Хралупи? Хралупи, да, живели са в хралупи. За някакви малки динозаври? Ами относително малки, около 2 метра, 2 метра и половина на дължина. Даже в едната хралупа е открито цяло семейство. Един по-възрастен динозавър с две малки. 2 метра, то си е за пещеравя, това не е. Ами да, но някаква хралупа, издълбали са ги. Оказа се, че има и такива, което беше много интересно, защото палеонтолозите твърдяха, че една от причините динозаврите да изчезнат, т.е. не птичите динозаври, нали, птиците ги оставяме на страна, да изчезнат е било, че не са успявали да се скрият под земята, когато са били последствията от астероида и се оказва в крайна сметка, че имало динозаври, които са живели в кръвопи, но въпреки това не са оцелели. Не се е получило. Вода. Една от нещата, което подозирам, тебе те питат относително често, бидейки човек на изкуството, който изобразява в крайна сметка тия приятели динозаври, е как аджеба знаем, че са изглеждали по този начин? В смисъл, нали, преди си мислихме, че са ни такива люспести, whatever, тип дракони, сега са, имат пера, пък гледаме кости, пък ги виждаме вече, нали, там уплътнени и така нататък, с всичките цветове, окраски. Да, аз чуех как да подходя към... В смисъл, нали, разбираш откъде идва въпрос? Да, разбирам. Въпрос е напълно резонен.
човек му е трудно да се представи как по едно парче кост ти може да възстановиш. Така, нали, задната кост отзад. Малко да, е, да, точно, и да възстановиш нещо, което изглежда по този начин. Истината е, че в крайна сметка ние някои динозаври имаме почти изцяло запазени скелети. Отделно има такова нещо, което се нарича сравнителна анатомия. Занимават се биолозите с него, с анатомите. Т.е. сравняваме съвременните животни спрямо тези, които са живели в миналото. И на базата на тези наши знания за това как функционират съвременните животни, ние виждаме анатомичните аналозии в миналото, ние можем да си да разберем как тези животни са се движили и така нататък. Естествено, има детайли, които завинаги са загубени във времето. Ние просто няма как да ги научим. Но дори абстрахирайки се от тях, в доста случаи можем да имаме доста добра идея за това как са изглеждали конкретни видове, не всички. Както сме си говорили с теб и преди, има някои динозаври, за които можем имаме информация за меките тъкани, частично или изцяло са запазени там част от меките тъкани, перата. Когато има пера, вече технологиите са толкова напреднали, има анализи, които може да ни кажат какъв цвят са били тези пера. Тоест, ние, тоест там знаем за цветовете на някои динозаври. На някои, не на всички, на някои. Преди 20 години, ако кажеш на някой, ние ще знаем какъв цвят е бил този динозавър, той ще да ти се изсмее. Но днес има динозаври, няколко вида са вярно, на фона на над 1000 и не знам си колко описани вида динозаври, но за няколко вида ние знаем, да, те са били най-вероятно с такъв и такъв цвят. Тук може да има един много сладък въпрос, който е: много красиви картинки показахте. Кой е авторът? Благодаря, аз съм авторът на повече. Съответният автор. Добре. Ами, продължаваме с следващия Jurassic въпрос. Той е: защо искаме да съживим динозаври след толкова филми, показващи колко лоша идея е това? А защо не? Аз искам да ги видя, ако мога, ще ги съживя. Но това ме прави отвратително човешко същество, не знам, по ред причини. Не знам дали забелязвате смисъл в момента, в който каза: ако можеш, ще ги съживя. 3 секунди след това. Проблема е с възкресяването на изчезнали животни. Освен това, че не можем да го направим, имаме ли моралното право да го правим, защото тези животни са били адаптирани към един свят, който въпреки, че наподобя, доста прилича на нашия, не е точно същия. По тяхно време концентрацията на кислород и въглероден диоксид в атмосферата е била различна. Храната, с която са се хранили, е била различна. Дори там микробиома, който са имали в телата си, е различен от това, което би било, ако те съществуват днес. И то е малко, в смисъл, създаваш някакво животно и го поставяш в някаква отвратителна за него среда. То си е кофти съществуване. То е както нас по времето на локдауна. Ами да, по принцип да. Въпреки че аз с локдауна нямах проблеми, но аз съм по-интровертен, така че ми се отразява добре така изолацията за известен период от време. А говорих за адаптация. В крайна сметка, нали, ключова част от адаптацията е как съответно животното навигира цялото нещо с това да не е плячка или това да докопва плячка, как да намира храна и така нататък. И съответно, нали, изключая физическата част в посока, нали, кости, там, мускулатура и така нататък, огромна част е ти сетивата. И има ли някаква информация, бидейки те основно, нали, меки тъкани отново? Има ли идея дали прямо динозаврите са били добри в това да виждат неща или в какъв спектър са виждали прямо те като част от светлината? Това е супер, където го задаваш като въпрос, и отговорът е да, може. Когато имаме цели запазени черепи, обикновено се запазва и черепната кухина, която помещавала мозъка. И при повечето гръбначни, общо взето, тази черепна кухина отговаря на формата на мозъка и учените могат да направят отливки и реално погледнато да видят как е изглеждал мозък и съответно кои части от мозъка как са били развити. И по този начин за динозаври като тиранозавърът, например, ние знаем, че той е имал изключително добро обоняние, защото обонятелните му лобове на мозъка са изключително добре развити. Повечето динозаври са имали изключително добро зрение. Всъщност повечето влечуги като цяло имат по-добро зрение, отколкото бозайниците. Защото бозайниците като нас имаме вторично развито цветно зрение, т.е. нашите предшественици са еволюирали
първо са се превърнали в нощни животни, когато е било времето на динозаврите, нали, ползели са изкрастите и като такива са виждали черно-бяло. Имали са два рецептора за светлина. При част от бозайниците еволюира на ново третия. Докато влючугите, птиците включително, имат по 4. Те виждат част от ултравиолетовия спектър и нямаме никакви основания да смятаме, че динозаврите не са виждали също повече цветове. Освен това, ние имаме и информация за това как са чували, благодарение на устройството, нали, пак по същия начин както с мозъка, в тези канали, които са на слуховия канал, изучавайки неговата анатомия, ние знаем, че повечето динозаври са били адаптирани да чуват нискочастотни звуци. Особено големите видове, такива ниски тътнищи. Нали. Значи харесва и се бас. Да, да. Супер. Представи си, най-добрият аналог, който може да се представиш съвременен за тези звуци, са алигаторите, когато едно такова нискочастотно бумтене издават, или птици като казуарът или емуто. Ако си ги чувал, едни такива като бумтенета. Не. Издават. Много са... Може ли го възпроизведеш? Е, не мога. По принцип мога... Точно така. Между другото, точно такъв звук издава казуар. Само, че сега си го представи, нали, увеличен до някакво такова гигантско животно. И ние по филмите си мислим, че тиранозавърът, нали, както в Jurassic Park, реве някакво такова мощно и яко. Да, да, да. Всъщност, може би не са издавали такива ревове. По-клетичко такова. По-клетичко, но по начин, по който направо да ти разтресе костите, така че въобще не е било приятно. Защото тези звуци изглеждат, звучат много неземно и сега тая хубава българска дума, disturbing, обезпокояващо. Да, да, да. Нали, просто ние като бозайници някак си не ни се отразява. Добре, да, смисъл, ние не може и в такъв случай да възпроизведеме звуците на динозаври, имайки инструментариума, който е костната им система. И, няма как. Няма как. В смисъл, ние имаме костната система на човек, обаче ти гледайки само костната тъкани, не можеш ли да възпроизведеш английски език, български език? Ясно ти е, че животното е вокализирало по някакъв начин, но какви точно звуци е издавало? Нещо от някакъв търпение за динозавърска музика. Е, има някои, които са опитвали. Паразавъра, онзи растителнояден динозавър с дългия рог. Ага. Той не е рог, той е гребен, където като перчем. През 90-те години се опитваха да реконструират какъв звук е издавал и като прекараш въздух през това нещо, то излиза нещо буквално точно като тромбон. Някакъв такъв духов инструмент. Не е така, малко. Че, не, хищ не е малко. Даже има записи онлайн, може да си пуснеш, да се приспиваш с тях. Да се върнем към... динозавърски перспективни песни. Един въпрос, който е за иридия. И то е, нали, тъй като разбрахме, че вследствие на там, този сблъсък се предполага, нали, иридия е открит по целия свят, как тогава знаем, че иридия, аджба, е рядък на Земята? Не може ли се създаде естествено при земните условия по някаква форма? Причината да знаем, че рядък на Земята е, защото ние сме изследвали химически различни видове скали, които се откриват на Земята, като почнеш различните видове магмени скали. Дори имаме и скали, които са били образувани в условия на мантия и после поради тектониката са били изнесени на повърхността. И ние от всички тези скали виждаме какво е количеството на иридии. Отделно ние знаем какво е количеството на иридии в астероидите. Астероидите представляват, сега това може малко сложно да дойде, те представляват недиференцираното вещество, от което са образувани всички тела в Слънчевата система. Тоест, когато е образувана нашата планета, химичните елементи започват да се групират по определен начин, това се нарича фракциониране, и да се разпределят в различните нива на планетата, да речем. Докато астероида е този изходен материал, който нищо не е станало. И ние виждаме в него какво е количеството, виждаме какво е количеството и в скалите на Земята, които са 4 милиарда и половина така, години са търпели някакви тектонски промени, имат история. И сравнявайки тези стойности, ние знаем, че иридият е рядък в земната кора.
а ние откриваме скали, тези седиментни скали са образувани на земната повърхност. Реално погледнато той риди и трябва да дойде от някъде. Тоест ние виждаме в тези новоформирани скали, които са ти вследствие на да, някаква... Да, вследствие на нормално утаяване на отайки в някакъв в морски басейн, ние откриваме набогатяване. Това набогатяване може да се дължи на... Той, такава е била първоначалното предположение, нали, падане на космически прах на планета. Нали, дори в момента върху нашата планета се сипи космически прах. Супер, супер. И този космически прах натрупва иридии. Само че количеството иридии е такова, че този космически прах трябва да е падал, както казах, десетки или стотици милиони години, за да се образува този пласт, което е някакъв геоложки нонсенс. Единственият друг източник на иридии са вулканите. Може да е дошли от вулкански издигвания и за това дълго време се е считало като алтернатива на астероидната теория и тези вулканизма да. В Индия, който е бил. Но през последните години започнаха да излизат изключително много изследвания, които показват, че издигванията в Индия, първо, че не са имали толкова голям ефект, колкото се е предполагало първоначално, второ, че те не се свързват с такива пулсове на засилено измиране. Имаш различни, имаш изригване, после имаш натрупване на нормални скали, в които откриваш останки от разнообразни динозаври. Тоест имало е изливане, катаклизъм, след това динозаврите се разхождали наляво надясно като пичове, все едно нищо няма. После идва второ изливане, след него те пак са си там. И ако това ти е причината за измирането, какво правят тези динозаври между различните изливи на лава? Развалят цялата история. Развалят цялата история, да. Едно ми хареса. Как беше? Най-долу трилобитите, отгоре амонити, после динозаври и най-отгоре бозайниците. Много ми хареса. Имаше една картинка, където там изреждаш какви неща там са били намерени в Мишчев трън. Mm-hmm. Едно от тях бяха жаби. Аз съм такъв да. Жаби. Това е най-готиното откритие, което направих. В смисъл, това ми беше по-яко, отколкото костите от динозаври, които намерих. За жабите, конкретно. За жабите, да. И кажи за жабите. Първата кост я намерих в лабораторията, докато чистех един гипсов кълъп, в който бяхме взели една от динозавърските кости. Нали? Ние ги обезопасяваме по-чупливите в гипсови кълъпи, ние ги изваждаме от скалата директно на терен. И докато аз седа с машинката и си чиста, нещо блясна там в скалната маса и помислих, че е ръбче от зъб. И нали, сега зъб намерих, тръгнах с една малка игла да човъркам и то това падна. И се оказа, аз мислих, поручавам, че е някаква трещица, обаче ми заприлича на някаква микроскопична кост. Той е с милиметър и половина дължина, ширината му е под милиметър, някакви микрони. Събрах го, показах го на латинка, викам, я виж това нали, под бинокулярната лупа, мисля, че е кост. Тя го погледна и вика, да, кост. И аз вече някакъв такъв. Най-накрая намерихме микрогръбначни, защото на нас една от така надеждите ни беше да намерим следи от микрогръбначни животни. Това са влечуги, такива дребни гущерчета, жаби, може би бозайници, дребната фауна, която е живяла с динозаврите. И допитахме се до един колега херпетолог. И той, който нали, не е човек, който се специализира херпеси. Не. Който се занимава с влечуги и земноводни. И нали, той го погледна и с течение на времето той се усети преди мен естествено, обаче се правеше пас. Аз продължих да човъркам информация за коста, докато в една статия не намерих нещо, което ми прилича на коста. И в 11:30 вечерта му пиша, разбрах какво е, нали, той какво е. Аз казвам, еди каква си кос от джава. И той вика, да бе, аз още от 9 се усетих, ма не исках да ти казвам да се радваш много. Това е първата жаба, която беше открита от времето на динозаврите в България и тази година на терен успях да намеря още една или две кости, които може би също са от жаби. Само че този път успях на терен да ги видя. Като каза 11:30, как са спяли динозаврите? Спокойно, може би, не знам. В смисъл, влизали са в РЕМ, нали, колко време им е трябвало за да заспят ефективно, средно по 7 часа ли са спяли? Изхождайки от това, че птиците са динозаври, бих те препоръчал да прочетеш някои от изследванията за съня при птиците. Предполагам, че другите са били по същия начин. Но това, което ме впечатлява при птиците е, че те използват съня, за да учат определени неща. За да се научават на някакви дейности.
бати продуктивните копарета. Да, някои са ги такива, сложили са им електрочетата в главата и са ги записвали докато спят и мозъчните вълни, естествено те нали са забързани там по време на този REM сън и така нататък, отговарят на патърн, на модела на мозъчните вълни, когато птицата пее различни песни. Дали са териториални, дали са брачни и така нататък. Тоест сънува, че пее. Сънува, че пее, по този начин учи. Пас якото. Яко, аз така се научих да карам колело. Няма се воза с тебе на колело. Не е необходимо. Ето не беше покана, нали? Не, не е прието като покана. Добре, в смисъл тия големите динозаври. В смисъл баш е там, примерно, тези, които са ядели растителност и така нататък, тия, които са били чонки динозаврите. Чонки. Те, пием, как лягат да заспят? Пием, какво отиват, облягат се на... Виж сега, това е интересен въпрос. Някой не, може и да са се облягали. А, виж какви сме яки. И между другото... А, горе, да. Хубави гърди имаш. Мерси. Моля. Така. Как ще се разсе? Да. Някой може и да са се подпирали там по скали, такива големи. Някой пък може би просто са спяли, знам ли, с само едната половина на мозъка. Нали? Има някои животни, които... имаше едни птици, не си спомням кои бяха, които докато летят, едната половина от мозъка им спи, другата е будна и така. Иначе, има динозаври, които, виж сега се сетих, има едни малки динозаври, които са в Китай, наричат се Мей Лонг. Мей е рода, Лонг е видовото там наименование, които са открити, фосилизирани, така са загинали, докато спят. Навити на почти на кълбо, както спят съвременните птици с глава втъкната под крилото и опашка завита около него. И странното е, че тези динозаври, мисля, има няколко открити индивида, всичките са открити как спят. И те са спяли, когато е изригнал този голям вулкан и ги е затрупал нещо, както се е случило в Помпей с хората, нещо подобно. Е, не, трябва да спят. Еми, не, то такова изригването е да са будни сета. Поне така са красиви и са ни запазили през времето някаква информация за това как са спели някои динозаври. Искам ти задам един въпрос, просто нямам търпение, много яка. Добре. Но ще го прочета. Как майна при все, че са имали бас еволюционното предимство, 100 бели дробове, супер адаптираните топлокръвни динозаври са измерили, а някакви емута и ние сме взели мястото? Много, много го обичам това въпрос. И сеща. Това да си номер едно понякога е най-прецаканото нещо. Особено когато става въпрос за еволюция, защото за да си номер едно, това означава, че трябва да си свръхспециализиран. А колкото си по-свръхспециализиран, толкова си по-зависим от средата си и при най-малката промяна в тая среда си тотално предсакан. Та бъдете посредствени, скатавайте се, ако стане катаклизъм, най-вероятно ще оцелеете. За съжаление, това е ултимативният урок, който са ни оставили динозаврите. Те са били най-добрите в това, което са правили и когато е паднал астероидът, са платили цената. Еми, чухте го тук първи на рацио. Бъдете посредствени, скатавайте се. Това е пътя. Няма друго. Добре, Владо, имам още само някои въпроси, ще прие се превърнем вече и ние в каменелости. Имало ли някакви такива допълнителни адаптивни стратегии при динозаврите, които примерно са използвали неща, които виждаме в други видове в момента? Примерно, да имат отрова, с която да отряват жертвите си, или съответно някакви такива стратегии на ловуване в групи и така нататък, които не асоциираме конкретно с тиранозавра, да кажем. Но може да видим прямо при други хищници в момента. През годините имало такива предположения, както за лов в групи. Това най-вече се отнасяло до рапторите, което го виждаме като така хипотеза и в още от първия Джурасик парк, нали, че са ловували координирано. По това време се е смятало, че е така. В момента се смята, че дори да са си сътрудничали, хищниците, например, те не са имали организирани групи от типа на гутниците, както са вълците или пък прайдовете, както, нали, лововете формират.
просто такъв тип поведение изключително рядко срещам при мочовите. Може и да е имало. Това за отровата, интересно е, че архозаврите, нали, крокодилите и там динозавърския клон, няма данни да са имали, да са еволюирали отровни видове. По едно време имаше един китайски динозавър, за който се твърдеше, че е бил отровен. Там правиха му изследване на зъбите, как имало канали, които били за спускане на отровата. Но в крайна сметка това твърдение беше опровергано. Там имаше така допълнителни драми, защото хората, които пробутваха тая хипотеза, се опитваха, бяха от лагера, които твърдяха до преди няколко години, че птиците не са динозаври. Какво са, никой не знае. Те също не знаят, но не са динозаври. И това им беше така един много завуалиран начин да кажат, а виждате ли, тук има отровен динозавър. Това е типично за такива и такива влечуги, значи птиците не могат да имат общо с отровни животни. Така както и да е, възможно е да е имало такива сложни поведения. Въпросът е, че те рядко се запазват в фосилно състояние и ние, ако нямаме данни, можем само да спекулираме. Говорейки за сложно поведение, как са правили секс динозаврите? С мерак. А, така. Не знам как са го правили, обаче са го правили изключително успешно, защото няма как 180 милиона години горе-долу да са доминираща форма на живот на сушата. А пък общата им еволюционна история, като сложим и птиците в момента, е 240 милиона години. Така че, каквото и да правят, го правят доста успешно. Сега механиката в някои случаи е по-ясна, в други е доста по-неясна, направо невъобразима. Но не знам, аз си представям, че основната част от целия процес са били брачните танци. Ако съдим, нали, по съвременните птици. Това е нали, прелюдията, нали? Да, но ако вземем птиците, реално погледнато при птиците, това е основната част. Другото е, мигнеш и си го изпуснал, нали? Смисъл, то за секунди става. Но то така става, да, наистина. Нали? Но самите брачни танци са така впечатляващи, защото те при някои птици продължават изключително дълго заучено поведение. Колко е дълго, според тебе? Кое? Брачните танци? Да, колко дълго е дълго? Еми, колко дълго е дълго, не знам, зависи. Сега, според стандартите. Но по отношение на брачните танци има такива фосилни находки, които се интерпретират като денсинг, такъв, където динозаврите са се събирали и са демонстрирали пред партньорите си. Динозавърска музика. Да, динозавърска музика. Динозавърски бал. Да, нещо подобно. А добре, смисъл, имаме ли? Окей, но механиката как работи при цялото нещо? Имаш да ти два... го нарисувам ли искаш? Защото те родителите ми са тук, ама едва ли си го спомнят една история, когато... Ето било преди доста време, да? Преди доста време, може би съм бил на 10-11 години, по Discovery даваха една поредица Палеосвят, Джурасика беше. И сутрин, преди да отида на училище, даваха нови епизод. После като се върнах, гледах повторенията. И една сутрин аз съм станал, ще си ям любимата закуска там по пара с сирене и почва епизодът и епизодът се казва динозавърски секс. И предполагам, че родителите ми са били в пълен потрес. Аз естествено, нали, залепен за телевизора, слушам за динозаврите. И там имаше клип с един палеонтолог, който демонстрираше точно как са се чифтосвали динозаврите с помощта на своята съпруга, която му беше асистентка. И на една такава сцена застанали двамата, нали, в такива костюми, които са за фитнес. Супер. И нали, сега дигни единия крак и тя дига единия крак като балерина, той застанал отстрани и обяснява. И сега от тук излиза, еди какво си, той минава отдолу, отгоре, нали, опашката тук така се навива. И много е гротеско. Между другото, това го има в YouTube, може да го потърсите. Запис на епизода, интересен. Аз това правя в момента, между другото. Търсиш, да, добре, прегледай. Стига, бе, аз в Дискорда го пуснах преди време, ти не си го гледал. Извинявай, че това не следа всички линкове за винаги, нали, в моля интернет. Моля ти се, това беше резултат от този наш скандален разговор с патреоните. Чак скандален са. Еми скандален беше, защото пак вървеше в същата тема и нещата, които ти обясних, не но се приеха добре от други. Но имам нови въпроси. Ще ти нарисувам след това спокойно. Владо, нямам търпение да ми разкажа. Е, това е
приемливо, но не е много. В смисъл трябва да се... Чакай. А да, морфологията е като на патица, горе-долу са го докарали, браво. С тия малки ръчички. Дръж ми косата. Хора, мисля, че се изчерпахме, имаме още доста въпроси, но аз не мога повече, аудитория. Да, наистина. Аз заради проблем с детската аудитория махнах слайдове от презентацията, които на възрастните щяха да са им забавни, ти дойде тук и развали цялата работа на финал. Всичко пребах, да. Тотално. То даже нямаше и филм за динозаври, Водо, какво правим? Ами не толкова, ти ги подготвяш филмите, добре, че нямахме, защото... Хора, аплодисменти за Водо Николов. Благодаря. Много ти благодаря.